Айде бе! Здравейте хора! Виждате, че аз съм в селото. Днес ще ви покажа какви нови неща съм събрала. И ще направим едно оцеляване, както се казва. Да. Сега тук направих един ендер портал. Който ще ме отведе тук. За тази цел мен ми трябва да намеря златен къши. Така. Сега. Трябва да пуснем зомбитата, въпреки че аз няма да ги убия. Чакайте да се върна. Так ще има повече. Но бързо, че е нощ, да не стана проблем. Но надявам се, че няма да ми влезнат в портала. Че иначе няма да е добре. Трябват ми няколко такива, за да си направя поне един меч. Ето тук. Така. Супер. Сега правим един меч. Излизаме на бой. Така, супер! Но нямам златен къши. Това не е добре, трябва да намеря още един. Веднага го убих. Прекрасно. Добре. Можем вече спокойно само да махнем зомбитата. Да се върнем в селото. Я. Супер. И сега отиваме да наберем малко неща. Малко дърво. За да може да направим оръжия и да сме готови да се сбием с чудовищата. А за тази цел ще ни трябва и оръжие. Все пак.
Така. Един меч. До тук добре. Ооо. Динята се правила от няколко златни каше. Добре. Така. Сега. Вземем още мечове. И отиваме да видим дали ще може като може би така срещу но две. Готово. Така. Надявам се, че ще ни стигнат, че ми трябва да го използвам. Така, докато тук се пече, аз ще отида да си набера малко книжки. Могат да ми послужат за някоя... За някоя магия, може би. Супер! Така. Ах, как мазно ми влизат и излизат от къщата. Така. Така. Някой ми влиза в Ендер портала. Не го е срам. Добре, тук са ми готови. Така. Супер. Но тук още само това тук. Така. Така. Оле! Къде я сложих и защо? Сега ще се питам да стигнем до водата, не знам как. Някак. Че сложих на грешно местенце. Трябва да се опитаме. Така. Ще малко остава да влезнем. Супер! Супер, тук има перо. Трябва да го вземем. И меч. Това са ми нещата. Хей, лодке. Лодки. Крава. Само напред. Хайде, кравички. Не се плаши от мен. Нищо лошо няма да ти направя. Не се плаши. Точно така. Кой е добрата кравичка?
Вие бяхте с Мис Майнкрафт. Дали ще успея да победя всички зомбита и какво ще се случи следва във втория епизод. Следва продължение. Благодаря, че бяхте с мен.